Да си снимам тук аз яденетата. Да видя Деси какво си е харесала там. Супер, чушки виждам. А тук какво има? Има сирена най-различни. Има разядки най-различни. И десерт. Опачко. И крем карамел. Айде на здраве. Кай да ви снимам, бе? Айде. Ето го и тук хотела. Ето ме и мен. Здраве. Айде си. И какво капваш? Хлебче с чесън. Айде, мам, на здраве. На здраве. За място, където ни доведе. То трябва да се споделят такива хубави места. На здраве. Но храната е, бих казал, по-добра от Катания. Такова чувство има. Изобилието е огромно. Достатъчно, да. Значи, тук човек може да си избере всичко. Да. Айде да хапнем сега.